път си ми казвала, че този скин е много слаб, че този скин е много силен, пък е много слаб наистина. И сега ще ти покажа, що ми играя с него. Сега виж, той може само толкова дълго да удра. Той може да удра колкото Ел Примо може. О, там има човек. Бам, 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 бам. Кокошката. Не можех да удара. Ей, бегай. Как го бърках. Ела ми тук, патенце. Няма да стам, бе. Няма да пам, бе. Юпи! Еми како вече видяли колко може да удра и колко е слаб. Само че малко не беше слаб, защото аз не съм му бил тествал, когато ти беше тук неговия Star Power. И да знаеш, че всеки бродер има име. Той бродер се казва Бари. Той пак той бродер Шеди, Нита, Colt и Dynamite. И Ел Примо. И Бол. Разбрали вече как се казват. И също знаеш как вече този скин ми е най-любимия. И вече разбрали, че имат всички име. Само че твоите не знам как се казват. Ти имаш всякакви. Не мога да прочита тези, които имаш. Ама сега ще ти покажа нещо, което аз ще направя, ако бех теб. Ще дойда надолу. Ще дойда. Ей, ако имаш и зъб. Ако изобщо го имаш тоя, ще влеза с него. Отивам. И сега започнахме. Ел Примо, какво правиш? Ел Примо. A few hours later. Yes, let us go.